Винк Сугоре. Втори рун. Да се подготвят за награждаване състезателите в категория до 75 кг. Президент на Българската федерация по кикбокс. На второ място Пламен Петров, Възход, Бургас. На трето място Красимир Колев, Юнак, Шумен и Петко Стоянов, Форс Гала. Да се подготвят за излизане състезателите в категория до 86 кг.